в един отбор по-добрите футболисти, правейки обща селекция за елита, ние определено, повярвайте ми, ще сме фактор още пролетния полусезон в нашата група, която виждате, че става вече изключително интересна и всичките мачове са изключително напрегнати и отговорни, така че Пирин определено още пролетния сезон ще има своята цел. А за следващата година със сигурност целите ще ни бъдат по-високи и по-големи. И накрая, макар че исках да съм кратък, но просто тези неща трябваше да ви кажа, искам аз и Пешо се разбрахме през тази трибуна, чрез вас, медиите, които наистина винаги акуратно и коректно сте отразявали изявите на Пирин Благоевград, искаме да кажем през вас, че ние категорично се разграничаваме от упреците на някои спортни в кавички деятели, които упрекват нашият Митко Бербатов, защото знаете, че той е Пирин, и му казваме, че се гордеем с него и желаем успех и наистина крайно време българите да почнат да уважават своите таланти. Но Митко да знае, че това обединение е в частност и негова заслуга. И затова, пак повтарям, ние се гордееме с него и го чакаме в момента, който приключи контрактите си, навън да се завърнем в Пирин. И съм сигурен, че това ще го направи той. Благодаря ви. Благодаря, господин Данчев. Господин Бекрушев, заповядайте ви да кажете някакво. Благодаря, господин Галчев. Достатъчно изчерпателно сподели с вас това, което сме направили. Аз мисля, че с това нещо отговаряме и на многото въпроси, които не веднъж са ни задавани тук. И на мен, и на него, предполагам, в тази зала. Най-вероятно вие, спортните журналисти, хората, които пишете за футбола, поне така си мисля, сте доволни от това нещо, защото то води само до по-добро развитие на футбола в Благоевград. Няма какво да добавям в случая. Тук съм, за да подчертаем и двамата, че това обединение действително е факт. И ние го афишираме съвсем официално пред вас. Така че спекулациите по този въпрос от тук нататък вече не спрят. Благодаря. Заповядайте, колеги, имате думата за въпроси. Заповядайте. Как технически ще стане обединението на кого? В смисъл, този от две групи ще продължи да съществува до кога? Колеги, както казах преди малко, ние имаме решение за обединението на футбола в града. Нашата техническа програма по изпълнението започва от понеделник, когато имаме среща при господин Паскалев. За нас е много важно, изключително важно, повтарям, община Благоевград да бъде наш партньор в тази идея, в тази програма. Така че от понеделник започват разговорите с община Благоевград, за да видим точно как да подредиме технически и юридически и търговски разпределението на нещата в търговските дружества. Но ще имаме при всички положения елитен отбор един, който ще обедини водещите футболисти и от двата клуба. Добре. Добре. Каликова, Селен и Спор. Все пак, ако отбора от тези група, който направим шанса да следе в парка, какво става? Петре, ти. Шансовете за отбора си остават. Кое се объква? Два отбора в елита следващата година от Благоевград няма да има. Ако влезе, ще решаваме тогава с футболния съюз. Ще преценяваме. Аз съм сигурен, че те ще влезат. Така че са най-добри отбор в Б група. Другия наш отбор. Петя, не ги знам тия неща. Знам само, че е счупен, но има си изпълнителен директор. Заповядайте, колеги, с други въпроси. Кой ще е треньора на Елитния Пирин? Има ли някакъв помяна? На спортното се гледа тук треньора. Техническите въпроси сега още предстоят да ги разглеждаме. Между нас, така че този въпрос в момента не може. За нас голямата идея беше да се съберем и да решим обединението. Тези въпроси просто не останат за. Да, аз ще го допълна, Петър, че наистина нещото,
Казах ви го, че детска и мъжката школа и базите са ни приоритет, не толкова колкото ни мъжки отбор дори. За това искам да кажа, че ние нямаме никакво различие в менеджмента на двата клуба в момента. Просто всеки си имаше своята мисия. Ние имахме мисията да държиме Благоевград в елита, те имаха мисията да се справят с един конкурент вътрешен, който знаете много добре. И техната задача беше изключително по-тежка от нашата, разбира се. И се радвам, че успяха и те да го направят. Но ние имаме обща визия по това, наистина кадрите в нашия елитен отбор да бъдат от региона. И виждате, че го спазваме и двата отбора. Ние няма да робуваме на треньори и на футболисти отвънка в, нали, в голяма степен, както другите отбори искат. Ние задължително ще развиваме корена в Благоевград и в областта, защото там, повярвайте ми, всъщност ви го знаете много добре, ако се огледате в другите клубове, колко наши кадри има, просто ще се опитаме този път да си държим при нас и да ги правим добри футболисти и съответно да ги изпращаме към големите терени в Европа. Заповядайте ли за въпрос? Нашето предложение към господин Паскалев е да има общината дял, не казвам миноритарен, защото не е коректно, могат да искат и да имат и по-голям дял. Ние сме отворени за това. Господин Паскалев е потвърдил, че ще бъде кмет, който ще иска футбола и спорта да просперира в България, както едно време го е правил всъщност и той като бивш кмет тогава. И футбола с тия традиции не бива да остава наистина в това състояние, което е в момента, въпреки че последните 2-3 години, благодарение на нашата конкурентност, видяхте, че футбол в България пак се появи и той не беше на никак ниско ниво. Така че общината да, ще бъде, но знаете, че това го решава общински съвет. Имаме волята на кмета и на неговия екип, но всичко трябва да се реши в общинска сесия. Относно базите, ще имаме разговор с кмета и с спортната комисия към община Благоевград, към общински съвет. Вие знаете, че нашия Пирин в Б група има база, добра в Рилци. Другия Пирин, Благоевград, който е в елита, има също в момента спортно дружество с община Благоевград като публично-частно партньорство. Тези две неща се обединяват в момента и при всички положения нещата ще бъдат в публично-частно партньорство.